Ушите са добри, зад гърба говорят, но срещу истината никога не могат. А моите душмани две думи ще кажа: не ме мислете лесен, няма да се предам. Много ме гледаха, много ме броиха, ама с времето сами се изложиха. Гледайте отстрани, тихо си мълчете, не бройте моите дни, къде ще спрете. Аз вървя напред с вдигната глава, а душманите остават само прах след това. Нека пак говорят, нека пак следят, силните хора трудно ги променят. Макарона върви по своя път, а душманите остават далеч зад гърба. Душманите гледат, но не могат да спрат, защото макарона върви само напред. Макарона продължава